Здравейте хора, и днес ще играем на Brawl Stars. Както виждате, аз имам 19 бrawlера и съм 6516 купи. Ако някой харесва да играе на Brawl Stars, да влезе в моя клан Алекс и Боби. Така сега ще играем с 8-бит. Ей, ще навалям каската ви. Селен. Айде, моли. Аз ще кария в краста, така печеля повече купи. Когато стане шоудаун, излизам и се бие. Някой път се е случило аз да се кария и после да ги убием всички. Може тя да се бие. А тя нямаш за кола вече. Аз трябва да мърдам. Аз той тук. Губим 100 купи. И това... колко купи ще загубим? Това е проблем. Лейте, умрях. Оф, хора. С кой да играя? Който ме гледа на този клип на живо, да ми напише. Чакам. Написаха ми с Фран. Добре. Дай на майко едно. Жалко. Франка, жалко. Толкова. Защо ти се биеш, бе? Дай на майка. Ти си бърса на... Можеш да се биеш. Подсети. Аз знаете 3 на... Тук има някакво. Тук със сигурност трябва. Да ви кажа, да може да се станете колко мен купи. Може да се криете. На шоудаун имам супер. Трябва малко удари да имате.
Да, не убих всичките. Ние убихме Python. Нищо, хора. Надявам се клипа да ви е харесал.